Понеже почнахме темата за младите. Проебахте са всичките, проебахте са всичките до един, Нека ти едно време, момиченцето, да го вземеш, да правите секс вкъщи. Нищо общо няма в момента, Ви го фащате, друсате. В момента е съвсем друго поколение. Аз може да пуша цяла кутия, прави ми забележки тук и гледам, пуша цяла кутия. Мама прави 50 лице и 50 набирания. И така нататък. Здравейте хора, на втория епизод на Поджанта. Днес съм поканил двама много близки мои приятели, Дара и Жоро. Нека да се представим и първо да почнем с дамите, разбира се. Здравейте хора, много мерси за поканата. Много се кефя на вашия проект на Поджанта и много се радвам, че ме поканихте. Всъщност аз съм от Димитровград и съм колежка в университета на, не знам, ко-хост, може би. На двамата хостове. И се занимавам с музика, пиша също така песни и книги. Даже, може да ми позволите, съм ви приготвила един подарък. Естествено, давай. Значи това е първата ми книга. Казва се Дощупване и съм ви я донесла днес. Имате да си четете. Много ти благодарим. Това е книжката на Дари. Отивайте и я купувайте веднага. Много качествена поезия. Подкрепяйте българските автори и бъдете солидарни с контент креаторите. Така. Thank you. Жорка, ти си? Здравейте, аз съм Жоро, от Шумен съм. Познаваме се с Живо от супер много време. Не съм му колежка в университета. В надвис съм. Първи курс при професор Иван Добчев и Маргарита Младенова. Много големи. И нямам подарък, но ще ви дам на здраве. Айде. За едно отварящо на здраве на тази Джанта подкаст епизод. Така, днес, както вече разбрахте, имаме човек, който се занимава с поезия, с музика. Имаме човек, който в момента се занимава с актьорство, майсторство. Занимава се преди също с музика. Има релизнати песни. Може да ги чекаутнете също тях. Занимава се с стендъп комедия също така, за което ще чуете после много готини истории. Ще чуете готини истории от надпис. Но аз искам да почна с един друг въпрос. Нека, този път от тебе. Аз спомням още като бяхме малки, че имаше афинитет към актьорството, майсторство, ходеше на школи и така нататък, но реално кое беше това, което те запали? И какво, може би според тебе, какви качества ти трябва за да станеш един актьор? И примерно в България, да кажем също. Да. От много малък се запалих, защото родителите ми, даже майка ми основно, са такива, които са супер големи фенове на театъра. И на 4 годишна възраст за първи път ме зведоха на представление и беше с Тодор Колев. Забележете, гледал съм Тодор Колев на живо. Едно представление с Валио Танев, също много голям български актьор и някакси исках да го правя. Най-важни качества да имаш някакви... Много добре трябва да се познаваш като човек. Ама по някакъв начин трябва да се отървеш от всичките си комплекси, от всичките си задръжки, от всичките си бариери, да можеш да говориш по каквито и да е теми, да някакси махнеш ли си тая бариера. Аз имам едни чувства вътре в себе си, където аз съм романтичен, аз съм нежен, аз съм такъв и така нататък, които ме сарам, защото съм супер тегъв, нали? Аз мисля, че повечето мъже ги е срам тия работи да си ги показват. Това е. Докато те сарам от това, ти не можеш да го изкараш на сцената. Но когато почнеш да се гордееш това, хора, аз съм пълен темерут, обаче мога да съм такъв и такъв. И тогава ти се гордееш, че можеш да си изкараш всички страни пред хората и някакси да ти е отдушник, защото все пак ти най-малкото в един период от живота си ти не трябва да си харесвал себе си. За да станеш актьор. Ти трябва да си искал цял живот да си... убиеш. Не да се самоубиеш. Не е нужно май да сме толкова крайни. Не да си толкова крайна, ама трябва да си иска да... Ти искаш цял живот да си други хора. Най-малкото, което е. И чрез нехаресването към себе си, преоткриваш себе си през сцената и накрая излизат всички тези неща, които всъщност вълнуват хората и вълнуват теб самия. Защото ако на те вълнува, надвисят 13 часа на ден, 6 пъти в седмицата. Не може да издържиш, ако не те вълнува, ако не ти харесва. Просто си тръгваш. Да, ние за това с него, въпреки че се познаваме от много малки, общо взето в годината се виждаме по 5-6 пъти така през месец-два, нямаме време, заети сме и
аз му правя много голямо евала и адски много се радвам, че тази година най-накрая се получи, понеже ти всъщност като завършихме беше прият в надпис, само че друга специалност, която не искаше. Да. После имаше 2 неуспешни опита. На четвъртия път влязох На четвъртия при същия професор, който ме скъса първия път, професор Маргарита Младенова. А може ли да попитам всъщност каква специалност си ти в момента? Актьорство за драматичен театър съм. Много готино. Най-топ, то специалността. Това, което Пълни каза, буклуци. това, Да. което каза, между другото, че искаш да си други хора. Всъщност много се сетих за, не знам дали сте чували, не знам дали е поговорка точно, но когато четеш, изживяваш не един, ми 1000 живота, примерно. Да. И това нещо сега всъщност съзнавам колко може да се свържи с актьорското майсторство, защото ти не само четеш и влизаш в главата на други хора, ти ставаш тея хора. И това също е друг начин, може би, да обогатиш самия себе си. Случва ли ти се да... не знам дали все още си играл в някакви пиеси, но примерно да имперсонираш някой и да си харесаш това качество и това от този персонаж и да решиш да си ги така. То понякога Присвоиш. не е до харесване, ами ти без да осъзнаваш, някакви неща ти остават в теб самия. Защото ти си отделил половин година на един процес да репетираш представление, да репетираш откази или без значение какво е. Много ми остана, има една роля в Чел Уолкър, се казва автора, британски, фронтова линия е представлението. Там съм играл Кокбърн се казва персонажа, цялата ситуация се развива на една метростанция, дилъри, проститутки, глупости, най-голямата оттайка на лондонското общество и той е шефа на дилърите. И той е най-голям буклук, англичанин, расист, бял. И ми останаха някакви неща от него. това не знам колко добра реклама. Да. Много готин човек при това, заклевам се. Май нямах точно това предвид. Аз точно това е или Калигула. Един вид, че си изживял неговия живот и той ти е повлиял на тебе личностно. Да, но взех, може би, нещата, които исках да взема. Защото много често се случва ти да се стремиш към някакъв човек в целия живот и в целите си тинейджърски години, да искаш да си този човек. Обаче, докато през цялото време си копията на този човек, никой не те харесва. На мен ми се е случвало. Да, аз мога да потвърдя, че И го имаш този период. накрая ставаш този човек, защото откриваш в различни хора това, което може би искаш да си и го правиш през своята призма, което също е актьорството. То нямаш да има различни актьори, които играят Хамлет. Защото всеки вкарва индивидуалността си вътре. Ти трябва да си интересен човек най-малкото. Нали? Да, трябва да го имаш отвътре. И това е. Това да можеш да го покажеш. Благодаря за доста доброто описание. Смятам, че на хората, които им е интерес да се занимават с актьорство, майсторство, могат да почерпят много от думите ти. Сега ще се обърна към Дария да ти задам на тебе същия въпрос. На тебе пък как ти дойде музата и инспирацията да започнеш да се занимаваш с музика и поезия най-вече? Оле. И да стигнеш до момента, в който си в момента, където отново има книга на момичето. Аз забравих да кажа всъщност, че е модерна поезия, не е нещо тежко така четиво. Но да, не знам как ти отговоря на този въпрос. Тоест, при мен е малко по-смесено, защото едната ми баба, между другото, е учителка по музика, солфеж, пиано. Вече пенсионирана. Другата ми баба е била в хора солистка. Баща ми бивш китарист, майка ми е била танцува много години рок-н-рол, била е треньорка даже в един момент. И т.е. на мен всичко ми е изкуство, човек. От всякъде. Да, заобиколена, няма как от малко. всякъде. И аз, когато учих, всъщност в гимназията отидох в Търново да уча и за мен това беше много голям шок. И си мислих, че повече ще залегна над уроците, над други неща, няма така да залитам към изкуството. Обаче в един момент всички ме запомниха с това, че аз където и да вървя по коридорите си наникам някакви песни. И даже ми са се карали, ако ми искаш да ми вярваш, учители, аз без да осъзнавам, по време на часа, аз съм отличничка, смисъл, те ме обожават, да не си помислиш нещо. И въпреки това, аз по време, докато учителя говори, си наникам. И са ми се скарвали за това нещо. Мисля, то имаш ли го, избива. Колкото и да се опитваш да го отречеш, то си идва на повърхността. Да, то си е вродено това нещо. И така си идва. А пък за писането, всъщност, наред с пеенето, много ми харесва да пиша песни. Даже скоро време може би ще почна да пускам някакви неща. Очаквайте интересни проекти скоро от нейна страна. Само това ще загадна много леко. Ти обаче нямаш ли като цяло песни в момента изкарани?
Не, аз нямам изкарани. Официален релиз нямат. Нямам Имаме само релиз. бакстейдж инфо. Имам Имаме в backstage info, моят да. TikTok Атанасова, Да, може който ще му е ти интересно. оставим TikTok-а в описанието, не се тревожи. Добре. Да я последвате, на всички също инстаграмите не ще са в описанието. Да, там имам някакви неща, които съм качвала като фристайли, идеи и така нататък, много малко, но нищо не съм пускала още официално, но може и това да стане скоро време. Аз доколкото съм гледал, твоята силна страна е да взимаш някакви песни, които са да кажем на английски или някакъв друг език и да ги преобразуваш в български песни, което е супер интересно. Да, между другото, аз реших, че така по-силно ще започна, защото в крайна сметка, като пускаш твои неща, никой не ги знае. И хората скролват супер бързо. Обаче сега, точно преди 2 дена, за първи път пуснах всъщност мой фристайл. Просто някакъв бит от интернет с текст, който съм написала за 15 минути. И в момента мисля, че има около 20 000 гледания. И даже сега преди 2-3 часа видях, че Биляниш ми го е коментирала и харесала. Шаут-аут за Биляниш. Shout-out. Някой ден ще е тук на подкаста. Много ме Обещавам. зарадва. Между другото, другия месец идва един от нейните, така да се каже, не дясна ръка, но близки хора в момента в живота й. Силно казвам живота, в професионалната й кариера, защото работят заедно по проекти. Така че да, така де. доближаваме се и до нея. Да. Ами свържиме сега. Тук. Ще направим линкъпа. Ще Няма чакам. проблем. Да, няма проблем. Ще чакам. Той константно си говори с нея, смисъл по професионални гледни точки, не знам личностно как са, но да, има си връзка с нея, Да. може ти е полезно, особено щом ти е харесва клипчето в TikTok. TikTok. Ние с нея се разминаваме малко. Аз главно пиша R&B неща. И не знам дали там има някакви Тя перни покрай точки. Димов, нали, сега започва пак към трапа да ходи. Да. Да. Тя се завършва, те така се обменяха, малко симбиоза да има. Един дава трапа, другия дава чалгата и накрая става малко манджа с грозда, ама се слуша така, че Ма това то е всичко важно. в момента е манджа с грозда. Между другото, искам тук да вметна нещо. Не знам, вие не знам, слушате ли чалга? Аз не. Поне сте Признавам 100% сте чували така с едното ухо лекичко, но в момента чалгата не е тази мазна чалга, която е била примерно преди 10 Не е години. кръчмарската чалга. Не Да. е ретро чалгата от Не Тя е е- добрата чалга, да. Да, Сигурно с това, тя че е страшно смесена с попа, всъщност. Има чалга поп микс в момента и хората страшно много се кефят на това нещо. И миксовете са в абсолютно всеки един жанр музика. Тоест вече е нормално, като толкова много всичко се пуска, така не знам колко песни на ден излизат, но е нормално, като е толкова достъпно, всичко да се примеши в една комбинация. Да, Някак. Най-малкото зрителя вече му мръзнал от това, което е гледал години и слушал наред е така. Точно. Просто му трябва нещо ново, а то като ти омръзне това, дето се казва бялото петно, почваш да слагаш цветове в него. И това се случва с цветовете. Ех, колко красиво! Направо да напишем следващата книга с тебе заедно. Много го. поетично изказване, Бе, Явка. той аз пише текстовете, какво си мислиш? Аз знам. ние тук всички сме, и ние двамата сме не леко лоуки, така хора на изкуството, ама не е толкова силно проявено на този Какво етап. значи Локи, записваме подкаст на тема изкуство? Да, добре. Между Съгласих другото, се, съгласих се. искам тук да направя едно предложение. Вие ще кажете колко лайка трябва да събере това клипче и ако ги събере, Искам да събере 69 лайка. ще направим, Поне. чакай, ще направим Да. с живо Говори с ним. някакъв трак, някаква идея. Да, ние сме си говорили това нещо. И той ще ми помогне с Сега, текста. редно ли е само единия хост да му кажеш, че ще направиш песен с него? Мисля, че аз трябва да съм фичър. Така ли? Не трябва Добре. и четиримата да сме. И бе. И четиримата. Да, мисля, че също ще... А ти каза, че рапираш. Ма той рапира, Да. Ето, значи, пичове, в коментарите напишете на какъв стил музика искате да чуете парче от нас. Не, имам Не, идея. не, чакай. Не. Това е някакво много интересно, може да се получи някаква трап, чалго, поп. Чак така манджа с грозда, сякаш според мен Да. няма да е добра идея. Аз по-скоро исках да кажа, като говорихме за блендването на жанровете, аз основно слушам хип-хоп. Най-много като жанр и мога да кажа, че всъщност последните години има точно тази тенденция много, най-вече от инструменталите в хип-хопа да са доста интересни, да се вземат сампали от стари песни, примерно от 70-те, 80-те. Общо взето, битмейкърите, продуцентите много са си степъпнали играта и според мен са интегрална част, централна част в момента от този стейт, в който е хип-хопа в глобален мащаб. Искам обаче нещо да кажа, малко леко да въртна. Ние на предния подкаст, Явка, ти си спомняш какво казахме за... Аз всъщност какво казах и Горан за хората от Варна, за момичетата от Че Варна. много ги обичам. Да. Искам да се извиня, ако някой е обиден, някой момиче, ако съм обидел от Варна, Просто дойде при мен.
просто Да. отиде при Авката, аз се извинявам като млад и възпитан човек и просто сетих се да го кажа, защото всъщност Жоро, ние с него, нали, както вече разбрахте, сме двамата от Шумен, той адски много време е прекарал във Варна. Приятелката му от Варна, да, която също е много свежа. Тя е буквално, аз също това много ви се радвам, че тя е неговата женска версия. Аз просто като ги гледам на едно място, гледам един и същ човек, разделен в две тела, едно мъжко и едно женско. И толкова добре се допълват и така искам повече хора около себе си да имам, които просто ги поглеждам. Трябват ми 5 минути с тях и разбирам, че те са Че така, супер един за много друг. си отиват. Супер много си отиват. Толкова много четки, накрая гледаш другия подкаст. Хора, искам само да си върна думите от предния подкаст. Варненките не струват, но го казахме, защото Жоро беше тука. То е ясно, Отишъл е днеска на екзе, видял се пак с Варненка и какво да стане? Не станала работата. Там. Аз не се забивам в клубовете, само да кажа. Това е пълна лъжа, Много кеп. между другото. Не е вярно. Не е Окей. вярно. Вижте го как е Тук само облечен. ти си вярваш. Може да бъдете малко представител, малко да съм по-представителен пред Няма хората. как, брат, на поджанта. Тук сме дошли Трябва да да се излагаме. си реал. Малко ще се напиеш, ще ти разкрием Бъркаш всичко. формата, брат, бъркаш формата. Аз Да, ще го питаме пак след един час дали се забива по клубовете. Ще го следим или на втората, третата чашка по-скоро. I'm ще not a следим. hole. На здраве. I'm not a fucking hole. На здраве на всички. Това, че се забиеш по кулата, не те прави курва. Това ще го засегнем. Това ще го засегнем малко по-късно този въпрос. Но в момента се сетих за нещо друго, понеже Дари пред няколко минути спомена, че всъщност тя е от Димитровград, но в гимназия е учила в Велико Търново. Мгм. И това си го мислех да те питам предварително, как ти се отрази тази смяна на обстановката, цялостно на пейзажа, да си сама в другата такава ранна възраст на 15 си била, предполагам Няма някъде? 15, на 14. На още. 14 още. Как ти се отрази? Смяташ ли, че по някакъв начин ти е помогнало Да. в някакви аспекти? Как цялостно, в какъв... Дали... Така, изяснихме се по въпроса, който имахме много успешно да обсъдиме. Преместил си се втърнало в 8 клас, така ли да разбирам? Да, на 14 още. На 14. Добре, това не е ли голям стрес е така за едно малко момиче да се премести в чуж град, в който никой не познава? Реално знам ли, познава ли си някой там? Никой. Нямахме роднини, приятели, нищо човек. Обаче на мен това ми беше супер мечта. Нищо подобно с стрес. Аз нямах търпение. Ти осъзнаваш ли, помниш ли как си мислил на 14? И си представи как отиваш в друг град, няма родители, няма приятели, почваш всичко наново. Това за мен е било едно приключение. С тази млада празна главица. Това е положението. Това знаеш, че е един много такъв показателен подпис, един вид на човек, който се занимава с изкуството. Защото ако не се занимаваш с изкуството, го правиш доста сухо и доста стресирано. Доколкото хората на изкуството, това за тях е ново приключение, нов начин да се развият и да се преоткрият. Реално, да. Помогна ли ти реално? Да, ами човек имаше много фейлове, ако трябва да сме честни. Имаше много гафове, неща, които не се случиха по план. Имаше и много плюсове. Сега за плюсовете няма да ви обяснявам подробно. Естествено, пораснала съм като човек, дрънче пляс, нали? То глупости мога да ви кажа. Обаче имаше и много фейлове. Примерно, нас ни слагаха, аз бях в американския в Търново. Много хора даже не знаят, че там има американски колеж. И там ти слагат съквартирантка, защото аз съм на общак. И ти слагат съквартирантка, която ти не познаваш, примерно. И аз отивам там, вече с куфар и с всичко, и те първо ще се запознавам с съквартирантката ми. Как ще дадете на здраве без мен? Малко Говори си, дава и на здраве, да. Така, и си съквартирантка. Това, между другото, това си на общежитие, Да. като малка си е истинското своеволие. Да, аз Според мен това е много опасно. много Обаче, опасно. Много, много опасно. И аз, между другото, така научих, всички ме питат защо мога да играя белот. Все се събираме и матките не могат да играят белот, обаче винаги аз мога да играя белот. Вие представете си, вие сте в общежитието. Вие сте зайците, вие сте 8 клас, вие сте под почвата някъде, разбираш ли? Вие сте дъното на дъното. И в този момент всички готини батковци се събират долу да играят белот. Всяка Божа вечер. Ти като истински артист няма как да изпуснеш Няма тази как. възможност. Ти иначе ти Social нямаш networking, социален social живот. networking трябва да има. Трябва с батковците. Мацките ги заяви, батковците Трябва да са си... важни. Точно така. Но да, тогава това беше един от фейловете, че ти не си познаваш с квартирантка нищо. В началото се разбирахме много готино, след това имахме много разриви. Човек до такава степен тя не чистеше, примерно, че... Мизерна. Да,
че в един момент, когато... Тегаво. Ама е така. Кенефа беше ли мръсен? Чакай, ужасен си. Пускаш Аз чистих, ли се чистих. водата? Търкаш ли с... Стирката. Те жените не са рът, бе, как Да, си да, пуска вода? то верно, че да ги От нас излизат само маргаритки, рози и парфюми. Ама не е от Такива твоята неща не правим. съквартиранка. Не от твоята съркватиранка. Тя е изключение. Тя е мъж. Тя, сега ще ви кажа, един уикенд, една седмица всъщност, аз бях болна. И не съм се вясвала изобщо в Търново, стоя си в Димитровград и нейните родители са дошли до квартирата ни, вече сме на квартира тогава, това е 10-ти клас. И се хване за главите. И се схванали за главите, защото те влизат вътре и виждат как цялата мивка е пълна догоре прелива и отстрани има едно, как се казва, пакетче с такива чаши за еднократна употреба. Така... Значи мацката е отишла до магазина да си купи чаши за еднократна употреба, защото не е искала да си измие чашите, защото мен не няма да ги измия, примерно. И някакви такива супер... Значи, тази история не съм я разказвал, обаче като живея в Холандия и имах съученици от Даскало, които учиха също в същия град, в Айндховен. И дай му за моля се, че направо не издържа момчето. Шаут-аут за маняците, шаут-аут за Патрик, колко и за Аркито. Шивания Айкос, ако искате да спонсорирате, нуждаем се. Да, може един служебен Айкос. Ще ви пишем имейлче, но се надявам да ни отговорите. Толкова са отчаяни, че си крадат айкосите на гостите, представете си. Моля ви, това е помогнете. такса известност. На гостите и те са мега отчаяни, може и на мен. Да, може да го завъртим. Може после да го завъртим. Има такъв жаргон един. Като в Холандия, както се въртят някакви неща, така да завъртим айкоза. Кажи си го, брат, на масака. Какво го криеш? Що всички разбраха? Не бе, идеята е просто да го кажа малко по-тактично. Абе, това е на поджанта, бе, брат, няма тактично, има директно. Така де, давам ви айкоса. Да, айкоза е за общо ползване. От тук нататък имам чувство как всеки епизод ще има просто по един айкоз за общо ползване. Предния път казах да вземем един, за следващия път ще... А предния айкос пак една жена гостенка имахте и пак нейния айкос сигурно сте ползвали. Това се нарича gender equality, само да кажа. Нали? Искате равни права, ето, равни права, равни права, крадат ти айкоса и пушат цигарите ти, но иначе имате равни права. Виж сега. Значи ти идваш на гости от някакви хора, където е демокрация. Но в същото време и тежкият социализъм. Всичко е общо. Ти дошла ли си тук? Ти е обща, аз съм общ. Чакай. Само обща не съм. Моля ви сега. Обща за внимание. Да. В смисъл крадат ти айкоза, ама крадат ти девствеността, така че те се оплащат по някакви. Тя девствеността ми на 22 години ще ставам. Мисля, че на всички зрители им е ясно, че не е открадната вчера. Нали тиктокърка, да. Виж са. Сега, чакай малко. Това е нещо... Всеки си има различно. Моя си мръсната девственица. Много уважавам. Какво значи? Искам да ми дефинираш, дами и господа, да разберем какво значи мръсната девственица. Само да кажа нещо. Много уважавам всички девствени мацки в 20-те се. Ева, не се подайте на peer pressure. Не, нещо. Никога. Абе, това сега трябваше да е от някакъв удар под кръста ли? Тегаво, бате, тегаво. Да, ево и аз много ви се възхищавам. Нещо ви има. Нещо ви има. Нещо е грешно, но не знам какво е. Само трябва да видя в лице. Мръсната девственица, знаеш ли какво е? Какво е? Това е тъпата путка, дето. Сега. Gender equality викаш, Дето е девствена. Не бе, той аз съм тъп хуй, обаче... Това е тъпата пут, където е пълна мивката, докато живеят заедно на общежитие. Различа това е мръсната девственица. Чакай малко. Моята съквартирантка изобщо не харесва мъже, така че... Ти затова си с нея. Аз вече не съм отдавна, не живея в Търново, отдавна не съм с нея. Знаем какво става в една дорма, дето има една лесбийка. Да. Ама много ви е развито въображението. Може ли да си разкажа историята за Тенджер? Чакай само да Тенджерата е готина. Да, кажи. Понеже не тебе ти стана интересно сигурно на зрителите, какво е мръсната девственица? Така. Тъпа путка, дето е девствена, примерно на 20-21-22, вече е време да не е девствена, сеща се. Така. Обаче по някакви стечени обстоятелства е решила, че тя не се нуждава от такива нужди, тя е някаква странна. Обаче в същото време отива на дискотека и почва да ти разправя все едно е най-голямата курвавата. В мига, в който ти я доближиш, тя ти казва какво правиш, живата? Аз съм девствена. И ти си някакво лоудинг бата. В смисъл тук лоудинг емоджито се появява. И си като
Добре, довиждане. Значи мисля, че след този разговор сме сигурни, че това на него не му се е случвало. Той не е срещал действеници, не са го Не. заговаряли в бара. Има две-три, които съм ги срещал. Да, ясно е смисъл, че така го разказа детайлно, че... Мисля, че Очевидно. имаше конкретни примера за Да, какво ти ставаше го- въпрос. говориш за конкретна Кажи ги марка. по имена, бе. Няма да кажа по имена, защото... Илонка се казва. Експоз. Няма да я Няма казвам. да кажа имена. Това ще го бипна. Вече не можеш. Шаут-аут за бип. Не можеш да го бипнеш вече. Не, Трябва ще да знаем. бип, ще бъде бип. Не, бе, да го духа, ако се отнася така с манячето, брат. Не, бе, реално тя си беше мръсница, обаче просто имаше някаква нейна си... Обаче дупка просто в да казвам ли мозъка. набора? Айде кажи. Искаш, очевидно. Кажи, какво? Кажи. Матката има ли 19? Да. Не знам. Не, още не ги е направила. Педофилия, значи. Важно е да Не, има не е 18, педофилия. не 19. Да бе. Аз съм малко по... Чакай, сега по откриваме закон. чисто нова тема. Искам само да кажа за тенджерата. Не, Може не. да кажа за тенджерата? Моля. Майната на тази тенджера. Мъхни Пак да- тенджерата. пак да- ти кажа с Тенджер, това, че му е супер зор. А, да кажи тази тенджера, И обаче си- след това и продължаваме. прехвърляме Обаче искам да си веднага. бърз. Искам да си бърз. Много ще съм бърз. Върни Така, от началото, че говорихме- никой не знае с говорих- какво Говорихме за неизмитите чинии. Така, Да. живея в Холандия, отивам на гост на мои Топ приятели. една Те ще... тема. Ама пак шаут-аут, може ли? Шаут-аут за Патрик, за приятелите, Коко Преславски и за бе. И Аркито. за Арките Шабан. И за Аркито Шабан, шаут-аут за тях. Да. Така, отивам на гост на тези пичове, те живеят тримата заедно. И си представите, нали, трима кочовека живеят заедно, първи курс в чужбина. Какво се Мръсна случва? тенджера. В смисъл, те какво им беше ежедневието, аз доколкото се спомням. Викаха се някакви манячета, павкаше се общо взето по цял ден, играеш са белот, цъкаха се машинки и това беше. И се слушаше музика. Между другото, казиното... Те бяха, не, бяха с VPN, брат, бяха с български VPN и цъкаха българските казина, брат. Не ти е нужен VPN. Найс. Това са истински българи Не. в Холандия да учат, брат. Да, това са... Значи, утопи, че ти кажа, в Холандия не ти е нужен VPN за казино. Добре, и за тенджерата. Отиваме на гости и се влиза през един двор към къщата, в която живеят. Отивам, паркирам си колелото и гледам на стълбището една тенджера, пълна с вода, някакъв неизвестен, в смисъл вода ли беше някакъв неизвестен цвят, течност вече не спомням, беше Какъв преди... цвят горе-долу Не си спомням, беше от доста отдавна, преди 3 години. Мътно. Някакво такова мътно. И Ужас. влизам пичовете и ги питам, нали, Знаеш, че от време там. какво става, каква е тази тенджера? Аз не съм ходил на гости, примерно от една седмица, нещо такова. Нали, каква е тази тенджера? И те ми викате ми, От как дойде, там седи. тук влизам, нали, вътре и гледам мивката, общо същата работа. Тенджерата, манячетата, вместо да измиват, нали, прекрасно идват. На ден едно не се измива, на ден две не се измива, на ден три не се измива. И накрая замери своя и И изкарват. накрая се изкарва и след още и я хвърляха след още един месец. Мисля, Едно тя стоя един месец навънка обаче преди да я Не, хвърля. брат, според мен те Те просто се искат изкарали да развият навън. нова форма на живот. Брат, ти заеби това. Обаче, като хванахме темата за мръсите, там прибори и съдове, което е супер много по темата с изкуството. Значи, Иначе. да кажа за един мой приятел, няма му споменавам името, Митю. Живее в Геомилев. Живее Гео Милев генг. Митю, братле, отиваме един ден в тях. И той просто е... А той не живее ли с майка си, между другото? Тя изчезва на... Окей. Да. Шадаут за всички Тя мъже, майка му е които си по-рано. живеят Да, с за майка. майките. Майка изчезват. си. Значи да Така. разбирам, че майко е по-рандъм от него. Да. Братлето, отиваме. Първото нещо, което е, той просто ни казва, пичове, днеска не знам какво стана сутринта, станах и си повърнах на килима. А вие си представете, Случва огромна се. стая, огромен хол, сей такова килимче. Само на микрофона говорим. Класи. бе. Сей такова килимче. О, не. Кусик! Как точно излизаш и поръщи? И човек го фърлил на простира отвънка на терасата. Без да го изпере, без нищо. Просто Просто не, го е изплакнал хвърлил. го е с вода, защото не знае как се Да пере. го премия леко. Да, Не знае да. как се пере. Искаш да ми кажеш, че той не знае как се пере. Интересен факт. Как че се според мен- полива много той вода. живее с мама Митю. Няма О, значение. Мама Митю. Отиваме там и той е с още един негов приятел и то въздуха така го завърта, че му влиза в стаята, където с ним. Аз казвам, бе, брат, Йо. тук не видиш и те почват да се смеят супер много. Викат Килима, викам, служи му нещо умекотител и да мириш по-хубаво. И той взе една туба умекотител и издава върху Килима. Да има, да има. Да, да Не. има, да има. И после седя в банята и душ-муш. И по едно време, нали, викам, той човек, супер луд. Това Сега направо памук пази станал. супер чисто. Това е най-голямата еволюция, която съм виждал в живота на човек. Отидох и му викам, може ли чаша за вода? Той каза, да, отиде в кухнята, да, само прескочи килима и отиде. Добре, прескача на такова килима.
Стигам до кухнята и гледам. Човек, гъба. Пораснала в чашата вътре. Не. По-голяма не, чашка. брат. Уникално. Е, така. Ще прекъсна, като разказваш, гледай към камерата, защото зрителя реално те гледа, той може и без него. Да, здравейте. Кажи им здрасти на четвъртата стена. Да я кажа за все едно пак историята или просто си Не, продължавам? продължай си, Продължай. просто гледай на там, Да. защото тон зрителя реално гледа. Да. Това е зрителя. Това е историята. Благодаря. Имаше гъба в чашата. Имаше гъба в чашата. Митьо, извинявай, че го казвам това, ама да го духаш, брат. Това е, няма Да как. си брат. знаеш. Да, знам, че сега държиш чисто Евала, радвам се. Но миналото си е минало. Ама Си е минало. това е по чистотата. Нали знаеш? По историята се съди, по визията се оценява. Не, по закона се съди по принцип. Зависи какво си правил. И ако пушите 20 човека и дойдат 3 полицаи, не мога да ви осъдят. Защото съда Защото- не е минава. Дали? Според Не мен, минава, повече свидетели има от ваша страна. според мен просто Хинц. не им се занимава. Кура за полицаите. Следващия епизод ще се хубава извиняваш, е? работа. Да. Следващия епизод ще се Не, извиняваш. това никога няма да си върна Аз много думите обичам назад. полицаите. Ако ме видите, знаете, че съм от вашите. Не ме спирайте по възможност. Кур за полицаите, брат. Отивам, значи, движа се... Стига! Не, кур за Ама шибаните полицаи. сега... Не. Баща ти да не е полицай. Не, Не. полицай, Нямаш баща право ми. да Так, само искам да кажа, че... Виж, на миналата мацка беше тук, баща беше поп. Доктора и попа, чубан рап. Шаут-аут. Значи С баща ми не е шкембе нито чувата. полицай, нито поп, но това означава ли сега, че трябва такива неща Да. в ефир? Сега ще ни намерят полицаите и ще ни спират. Ама те... Защо Те ме казвам... спират. Защо казвам кур за, Шора. защо казвам кур за полицаите? Така, отивам на гости при едно верче и се движа в метрото. Слизам на станция Овчо купел. Гледам как на ескалатора има 5-6 човека пред мен. Това се случва примерно неделя след обед. Е така в 4-5 часа след обед. Гледам как пред мен има 5-6 човека и докато се качвам по ескалатора, виждам как има един дежурен полицай, който седи на станцията. Да. И минават тия 5-6 Брат, това не е полицай. Абсолютно беше полицай, брат. Той се объркал нещо. Какво Не ще бе, прави в стоят метрото? винаги. Не бе, брат, стоят винаги- Метрото? Брат, ти... В метрото има Ти- по един ти- полицай, мен да са ме винаги, брат. спирали и аз като им кажа, че бързам. Евела, той се оказа пич. И ми каза, давай, защото аз закъснявам за надпис. Брат, Пак no ме way. прекъснахте ми историята, Айде, мамичката. Ама ви. какво ще твоите казвам просто полицайите? тъпи и ние с това ги прекъсваме в началото, защото няма смисъл. Да. Добре, давай, айде. Което. Дай да И- чуем какво ще кажеш. Не, просто ще кажа, че е така, for literally no reason, шибания полицай ме спира и ме пита лична карта. И аз го питам, на каква база ми искате лична карта и той ме гледа така насрано. И явно не очакваш да го питам, защо ми И ти иска... казва, искам да се запознаем. бе, Не, и ми казва, ами рутинна проверка, господине. А ти защо се заяждаш и просто не му дадеш Защо? лична Не, карта? аз му я дадох. Но след като му я дадох... Ама ти дадохме, всеки ама път си, нямате между право. другото, той е много заядлив всеки път. Веднъж пътувахме във влака и нещо ни направи кондуктора така. Кондуктора той беше нещастник. не беше на кеф, просто кондуктора и говореше малко по-сопнато, обаче ти изобщо не му отстъпи и почна веднага да се Много заяждаш. ясно. Имах чувството в един момент, че ще ни изгонят от влака, разбирате ли, ние пътуваме за Шумен тогава. Да. С нощния влак ние няма как иначе да стигнем. И ако ни бяха изгонили от Шумен влака, си. заради него, нямаше да ти дойда първо на подкаста, второ щеше... Значи толкова ще че се разсърдя. Само да кажа, който е беден с БДЖ, който не има пари с кола. Ага, така е. Добре. Значи ние артистите по принцип- Артистите... Артистите сме си бедни и по душа, и по джоб. Така че това е положението. Ние тогава ходихме с... Как бедни по душа. с една- Артистите са най-богати по душа. Of course, това е така Нещо бъркаш термините, май. метафорка. Но... се Но напи, не се притеснявай. стига още На ми е втора рано. чаша е тя. Ние кътнахме една чаша, където си наля втора чаша. Глупости лъжат. Тихо. Ние тогава ходихме между другото с една приятелка, която аз много си обичкам. Срещите за Shout out Петето, за да. Петя. Шаут за Петя. Шаут Ходихме аут. с една приятелка в Шумен на литературен конкурс и понеже Само много се извинявам, че ще прекъсна. Пети, има ли гадже? Петя си има гадже. Петя си ма гадже. Продължай. Има си. Късваме. Давай. Съжалявам. Искаш ли Да. другия път да дойда с антураж 2-3 свободни приятелки? Не. Така за... Какъв е този въпрос? Искаш ли? Ти казваш. Директно. Идвам. Да. Аз не отказвам. Значи, аз направих грешка, дойдох и ви донесох, нали, книга за подарък. Аз много съм объркала, трябваше просто да доведа няколко свободни приятелки. А Добро утро. имам една приятелка, която наскоро приключи 6 годишна връзка, между другото. така Явка че бягай, щеше явка да е- бягай. Хубава ли? Хубава ли? Много е готина. Явка бягай. И хубава, чаровна, Ще обсъдим. умна, Не, явка мега бягай. забавна.
Тя си знае коя е. тук Много в ще се момента. смеем най-вероятно. Значи, това Нищо е не. това след да си хващаш гадже, което е било Ама, прясно, Къде, излязло. къде живееш? Чакай сега, той някъде каза ли, че си търся гадже? Той каза, защо имаш ли свободни приятелки? Той не каза, аз си търся гадже. Някой чули го. Приначаваш нещата, брат. Избързваш. Избързваш. Процесът е важен. Чакай сега. Процесът е важен, има точно Тази определени стъпки. приятелка, където си е скъсала с гаджето от Така. 6 години, която в момента си търси много як ребаунд, такъв Така, да си го върне на живота. да. Промоушънал кой квартал е? подкаста. Кой квартал е? Кой квартал е? Да. Между другото не знам. Ама в София. Ами тя малко така София и един друг град си. Няма проблем, Опа. няма проблем. Имам 2 коли, няма проблем. За Няма колко проблем. лева си пуска? Тя си пътува, няма За мен проблем. една за нея. Ако Даже- тя и трета ще измислим за Два майка и града. баща и Тази Трябва да не е вечер, проблем. тази вечер си е тук и тази даже... вечер е тук. Тази Да. вечер сме на парти, А, после явка. Тук. Няма, Еми. то партито по-ново не приключва и ако си Явката. сам кофти, ако не си сам, нали супер, нали, но ако си А. сам, аз търся план Б. Аз не сещаш се се. забивам, Винаги трябва само да да имаш кажа. план Б в този живот. Искам да ви кажа, че той за всяка възможност казва, аз не се забивам по партите, аз не се забивам по партите. Нали знаете, че как беше лъжец, не крадеца, гунен не го зембяна или нещо е такова беше. Не, крадеца вика дръжте крадеца Точно. и... Другото е какво съвсем значи друга това? поговорка. Точно. по твоята Значи и това логика, той го Аз прави. като видя путка, да ми се Бяга. да ми се лензия, аз съм като... Аз Не. съм гей. Не, явката, Опа. явката в екзе като отираме и някоя момиче като седне ден, като го заговори и той си отваря леда рапа и почва да гледа прогнозата за времето тук в И Пловдив, просто в София. Поглеждам към стената и казвам, а това ще е ли си? Ай, Бойко. Добре, можете Това е, ли, хора. можете ли да класика. ми разкажете... Това беше първата имитация, като почнах да занимавам с актьорство, брат. Аз сега почнах минаваме с към теб. имитации, брат. Сами минаваме към това. Можете ли да ми разкажете тогава най-несполучливата си свалка в О, бар аз имам или една близко история. аз до имам Здравейте, една- не, аз имам хора. една история. Здравейте, в пиян съм и да си намерят хостовете да ебат подкаст. Аз О, мога да не. кажа, Това е- са живо и яската. това Явката, е- явката е по-добра, моята е това по-добра. другото Дара се момиче, казвам, Дара да. се казва. Слушай. Внимай какво ще разкажеш, брат. Много внимай какво ще разкажеш. Значи Само тук това сега ще ще кажа. бип на името, защото е неизвестна личност, но А, не, За известно. какво ще го казваш, като ще го Отивам- бипваш? защото... Да разберете вие. Дай да измислим някакъв прякор, брат. Не бе, ти ще разбереш. Няма какво разбера. Просто отивам при някаква мацка Ага. и казвам, в смисъл, не се познаваме, харесваме как изглежда, Да. сигурно ще се слуша. Дон Хуан. Че наскоро Дон в Хуан. Екзе се сдобрихме. Поглеждам към Живомир. Отивам при нея. И аз не я познавам. Просто ме изкефила как изглежда. А кога се случва, само да питам? Извинявай, че Брат, ще прекъсвам. се сетиш. И само отивам при нея и казвам, здрасти, Леля ми е... Да, Леля му наистина. Аре, Абе, не го казвам. брат, мега силната. Наистина супер силна. Да, Три продължавам. бипа. Продължавам. Да, всичко това е... Да, това е бип, да. сета. Ама е силна. Леля ми е еди коя си. И тя Силна. само ме гледа, знае коя е Леля ми. Да. И отговор е good for you, нали? Смисъл, какво да ми каже мацката, обаче аз съм нахъсан, аз съм начаткан на животно. И очаквам след тази реплика тя вече да ми духа в кенефа, сеш се. Но Да. ефекта не е същия, нали? Смисъл, резултата не е такъв. И това е кофти свалка. Но А това е случва се. много тъпо ти да използваш името на Леля си и да можеш да пробваш да свалиш някаква виж мацка. Еми, то като... В коя вселена ти Брат, очакваш това да аз проработи? познавам. Ще се изненадаш. Ще ви кажа и сега. Стига де. Стига. Има Да. Cloud Chaser достатъчно. Ми то не е само Cloud Chaser, някакви... Просто момичета. Аре, Не няма да бачка използвам това. вулгарни Не думи. бачка. Не Абе. бачка. Аз познавам пич, който спред мен е казал ми, че Леля ми е Корнелия Нинова. Не работи. И тя наистина Леля му е Корнелия Нинова. Не работи. Не, виж, ако ти повярва, Ма работи. няма какво да ти повярва, тя наистина му е Леля му е Корнелия Нинова. Не бе, не. Тя може Бип. наистина да е... Не. Цяло мацката, докато не й показах снимки с този индивид до мене, Как ще кажеш така с Леля си? защото е неизвестно лице, е така... Нали? нали? Не бе, сложи я за лайкове, бе. Няма да сложи лайка, бе. Но, сета, идеята ми е, че те просто не вярват. Ако повярва, свалката е топ. Да. Но ако е questionва, кофти, брат. Брат, има много по-голям шанс да харесва Леля ти, отколкото БСП. Нали? Реално, да. Затова- Брат, всички харесват при тебе Леля ми, може да брат. бачка. Какво значи? Да, факт. А това пак е... Остана без батерия.
Добър вечер. Дайте так му да направим една пиш пауза, искате ли? Моля ви. Чакай, че Ма говориш. мен ми се пишка. Пишка ти се. Да. Добре, Разбрахме. правим пиш пауза, драги зрители. Идваме след като Дарина се изпишка. Надявам Е, се това, до нали ви е сега няма харесало. да го Ама вкарваш. не, ще го вкараме, Не. защото се баваш в момента. Трябва да го изрежете Като това, се как разне, ще го... отиваме да пушим И така, цигари и да драги пием зрители, алкохол, след- лека нощ. Лека пиш пауза от половин час. Продължаваме ток-шоуто. Айде. И здравейте, драги зрители. Продължаваме След следващата- кратката. След кратката пауза, да, както Живомир каза. Продължаваме втората част от подкаста. То вече се е видяло, че така ще бъде това предаване на половинки. Така че да, продължаваме. Докъде бяхме стигнали, драги зрители? Драги Никаква идея. зрители, ние ли Драги Ей, сега ще зрители. ни кажат, да знаеш. Не, брат, виж, Извинявай. това си е чисто манипулативно, защото дайте зрители, като си помислят докъде сме стигнали, ще ви го напишат в коментарите и ще ни отговорят. Това са повече коментари, повече гледания, Да. повече... Алгоритъма. Yes. Абсолютно. А Yes. така, Си на се здраве за Yes. драгите зрители. На здраве за алгоритъма също. Две стъпки напред, братле. Две стъпки напред, сеш се. За драгите зрители. Тук играеме по правилата на шаха. Така. Та, докъде бяхме стигнали, моля, припомнете ми. Никаква идея. Дайте да си... Никаква идея, но аз сещам между другото за нещо свързано с рапа. Интересно, което може да кажем. И една готина, С рапа, как не... готина история. Според мен какво запали Жорката за рап? Чакай сега, дарите зрители не знаят, че той е рапър. Нека сега Аз- да ни аз го да. обясним. Жоро, имаш ли още песни в YouTube останали? Имам. Да сложим линк. Не, слагайте линк. Да, Да, не чак слаг- до там няма да стигнем. Аз по принцип, да, занимавах се с рап. Коя година 17-та беше. 2017-2018 излезе по телевизията. Бях в X Factor. Да, беше в X Чакай. Factor. Стоп на това. Стоп. Ти сега си бил на X Factor. Да, последния сезон, който излезе изобщо. Ама е така, ти си казал, седял си един ден във вас и си казал, аз ще ходя на X Factor и реално си имал някаква много така дълбока причина да отидеш на X Factor. Не, пълни глупости, брат. Между другото, сещаш се кой също беше там на X Factor? На кастингите и не го приеха. Много хора Не, търфа. търфа, беше, да, за него говоря. Той после яко проби. Той беше там Това- с Весо. Аз си спомням, че Коя бях година? видял. 2018. Последната 2017-2018 май излезе по телевизията. Това кои са били журито? Саня, Любо, Криско и Заки. Изаки. Още когато... Не, той сега Криско май е жури. То няма X Factor. То няма няма X вече Factor. от Беше много с- години. Това ли е Последния бил последния? сезон. Да, бе, аз това къде беше. А бях? вече само България търси талант. Сега е гласа И на гласа на- България, Да, няма същата X работа. Factor. Стигнах до... Не знам колко сте запознати с етапите, столовете. До столовете. Да. Е, това не е ли е така финишинг лайн? Не, лайфове после има няма. лайфове, бе. Да. После има лайфове. Само се вдигна А вие- микрофона, Жорка. Чай са, много ми е интересно. Вие като пеете, Ти си, брат. Да, аз се оправям, ти говориш. просто нали? дърпаш напред, брат. Дърпаш Да. нагоре. Не, нужно да го изпускаш. Не. Готови сме. Това е нужно. Инструментът е брат. Давай. наместен, както казваше Да. Атанас. Да, така. Значи, много ми е интересно. Реално, вие като ходите на X Factor, Да. като пеете първите песни, мисля, още като се представяте, това ви е, Да. нали, интрото, дет се вика, Мгм. първите няколко участия, на плейбек или реално това ви е гласа? Значи, реално това ти е гласа, брат, защото имаше един пич, рапър също, който си беше пуснал парчето на плейбек. Дали? Ау. И те как Те са го го допуснали това? спряха. А те не са го, те са го усетили и са казали Те стоп. го спряха. А, така. И го гледат и викат. Какво Я става? пусни само инструментал. И той пуска и то пее отзад. И той като някакъв селянин отзад, бата си пее под душа. Да, и той отзад да пее. А това нарочно ли така са го накарали да пее на плейбак, за да го хвана? Да, не. в ефир? Ти си пращаш инструменталите на самото предаване. В смисъл, ти си избираш точно какво да се пусне. Да, ама те Да. 100% са чули този инструментал и са Абе, чули, ще че се е изненадаш. плейбек. Не, Ще много са знаеш колко е неподготвени според неорганизирана мен. Да. цялата система като цяло в киното в България и в продукциите. Викаш горе-долу, като този подкаст е неорганизиран. То подкаст е Нашия супер подкаст е много организиран. добър. Шаут-аут за явката и жил. Значи, Да. вижте сега, този подкаст е спонсориран от... Нашите майки и бащи. Много към момента. От моите, не. Не, той е спонсориран от Z-Center Studio Room. Z-Center Studio Room. Обърках името. Z-Room Studio. Зирам студио. Z-Room Също, Studio. да, извинявам се Да. на продуцентите. Линка ще нали? го има в Инстаграм. Да. Ако някой, между Линка ще другото, иска да записва подкаст в подобно студио, да последва, ще ви предложат много яки оферти. Сета. Ти реално си плащаш инструментала и това, което искаш да пееш. Да. И както знаеме, в смисъл, чекъп процесът не е много стабилен, както виждаме от твоята история. И нищо чудно ти да им пратиш плейбек
И те ти пуснат тъпи Ами плейбек. да бе, ти им го пращаш. Те И те няма даже не да знаят, те седнат даже да не го проверяват на всеки един, брат. Те не сте много. Вие колко човек сте реално в X Factor? Ами много, защото ти първо, братле, ти знаеш колко малко хора се излъчват по телевизията. Да, аз знам, не, говоря Аз си. бях общо, брат, за... Вие ходите на кастинг, вие ходите хиляди хора на кастинг. Да. То първо се случва по различните градове, в Да. някакви големи зали. Да. Се ходиш на кастинг, който е на тъмно. Точно И там така. излизат, те даже не са журито, което е по телевизията. Това е Някакви журито за по рандъми. телевизия. Не са рандами. Те, които наистина отговарят за това. Дони, хората, които отговарят за музиката, не помня кои бяха кой е дори. Дони? Дони, бе, не се ли сещаш? Дони, бе, брат. Този филм е за лято в рая, с този филм ще свърши зимата. Брат, наистина не Сетиш? се с опашката Сетих отзаде, се. брат. Сетих се. Го Да, отваря с ей, опашката. това, Той седеше зад X Factor. Ами той винаги е нещо като музикален продуцент ли, не знам как се води. Еми не, ти както го обясняваш, аз разбирам, че той реално не само е бил музикален продуцент, но реално решението дали някой ще продължи или не, независимо от какво каже Ами- журито, неговото е била крайната точка. Не, той всъщност беше на кастингите на закрито, които са по градовете. Аха, той само ги е подбирал. И ти там излизаш в една малка заличка с едни маси отпред. Той е бил като Милко Койджиев. И да, Милко Койджиев, точно пиленцата да дойдат. Другите така. Така, да Не. си ебат майка. Да, Те няма как да пуснат всеки, който се е записал. то Трябва да има очевидно. някакъв Да, ама подбор. те- Цяла България иска да се пусне да се направи на известна и да си мисли, че аз съм певец, Ама на мен- Юрош. Историята ми Мога с да X дам само Factor е един пример. много Както всеки странна. се опитва да прави подкаст. Да. Ма на мен, аз Ама се ние ще опитах. успеем. Аз бях супер налеп хора, аз не знам как стигнах до там. Имаше 100 рапъра на които бяха стигнали до кастингите, които бяха вече по телевизията. И аз станах последен. А знаете, че аз рапирах, започнах да се опитвам изобщо да рапирам 40 дена преди да се запиша за това шоу. Много ми е интересно. Помниш ли си това, с което се представя? Моля. Моли на Тайга Уиз Аз Калифа, помня втората ми даже. българската ми песен беше Пожарогъстел Да, на и- явката. Дай интро на Молито. Как интро? В смисъл, къс откъс от това, което си представя на тях. Можеш ли го направиш в момента? Мога да направя много по-добри песни в момента от Моли. Моли е тъпа за Нищо рапиране. няма значение да видим за какво те са се навили да те вкарат. По-скоро явката. По-скоро явката да лъга. Пожарогасител. Мога, всичко е 6 на Green God, Сези и Симбад. Давай. Айде, Дали? дай. Искаме да те чуваме, да. Сега я правя по вокал, защото нашия преподавател Асен Аврамов, най-големият централен композитор в България, прави рап семестър. Гледайте. А, за така. какво става въпрос. А, Има рап семестър в надпис. Да, има. Чакай, извиняйте, аз пуснах инструментала веднага. Има рап семестър при Асен Аврамов. Първият семестър е поп, джаз и рок. Вторият семестър е рап музика. А това ти е от учителите. Да, първи семестър на втори курс правиш етно парчета. Да. Четвърти... Чакай, ето не ти ли е някакви такива фолклорни един вид? Да. Не, по-скоро традиционни за различните държави. Може да не са су- фолклорни. А не е нужно да е за Да, България, да, може да. да е всяко. Да, всякакви. А добре, Окей, ти като окей. си имал семестър с поп и джаз, пеене предполагам, ти като Да. си рапър, как се справяш това нещо? Научаваш се, ако ходиш на всеки час, защото имаме хора, които влязоха в надпис и си казаха, Аз го мога. ние сме супер големи, брат, Е, в така, надпис да. сме, ще ходим само на актьорство, курс за правоговора, курс за вокалното обучение, курс за сценичното движение. И после пелчета. Отиваме по това време ние да си репетираме нещата за актьорство, отиваме и ги пръскаме. И излизаме. Само се Не види могат да говорят, Те пелтечат. не могат да пеят. Не А, така. могат нищо, не могат да Те влязат са като в ритъм. Джурджано, брат. Казват им, я направите едно кълбо тука. По сценично движение първия час. Кое? Сценично движение? Тате! Нали, сещаш се, в смисъл, и да, и аз винаги съм искал да мога да пея. Така. Това ми е било наистина супер мечта, да мога да пея, защото никога не съм могъл. Между другото и на мене. Влизам в надпис и на мен ми се отдава тази възможност аз да си плащам за нещо, да уча там и да имам... Чакай, надпис не е ли безплатно? Да, брат. Безплатно. Ех, Я кажи сега, издай тайните на надпис, както ще се казва този подкаст. Тайните на надписи. Тайната е колко струва семестъра ли? Да. 1000 лева. Това е окей. Той Това е Софийски. най-скъпата държавна поръчка, защото... А това е А това е държавна поръчка? държавна? Да, бе, да. Да. А колко Вземи е си, платената? А? Колко е платената? Няма платена. То няма. Ами има само за... ето Чужденци. тайна една на надпис, винаги вземат македонците. Ако сте чужденци. македонец или чужденец и кандидат... Не, македонците Ма най-вече, това защото знаеш, че не само в надпис е така. В медицински университет, много интересно нещо, ако не си българин, защото по принцип Софийски медицински университет се води като много трудно за влизане място. Да. Обаче, Аз съм бил Има- в Софийски.
Не, това е медицинския. Медицинския факултет говориш. Не. Медицински университет. Медицинския, Мисля, да. медицински, дето е в Александровска. Секунда. Поздрава за Гошо Фадромата от Софийския медицински университет. Да. Добре, да. В истинския медицински, реално не знам ли точно така се казва, но в Александровска Да, който те се братата, интересува, ще да. знае, нали? Реално е супер трудно да се приемеш там, защото ти след това излизаш истински доктор, нали? В смисъл с Да. много добро резюме, един вид. Вау. Обаче, има програма, която е за чужденци, която струва нещо типа на 15 бона на година. И в нея, ако ти си българин, примерно, и успееш да си изкараш някакво чуждестранно гражданство, което не е прекалено трудно, ако се интересуваш, реално е супер лесно да влезеш, защото това е начинът, по който те се субсидират. А в надвис пък е много интересно, защото нали, казвам, сега вземат почти всички македонци, защото дават примерно 5500 семестър. И всичките са мега талантливи, брат. Не Дали? знам как го правят Значи, тези копелета. Македония е държавата на артистите. Всичките, дето идват в надвис, наистина са от най-добрите вкусовете, брат. Защото замисли си, ти идваш от друга държава, даже в момента те са в конфликт с България, идваш тук, езика е много подобен. Българския, Македония, брат, извинявам. кога не е била конфликт с България? То си е България. Да, Между факт. другото, само да кажа, че ние първи признаваме Македония за независима държава. Както казват, Малко автогола, ама- както казват в логопед в петилетка. Между А ти си другото, в логопед? Логопед групата. Защото има такова място, където се учат хората. В смисъл, логопед. това е- Да, всички Аз знаем, говоря всички логопед. знаем кое е Аз логопед. говоря за логопед. Какво е това? Това е школа за ученици, които искат да кандидатстват за малко по-хубави училища, един вид. Ако искаш да ходиш, да кажем, в СМГ, американски колеж, някакви такива училища, и си в нормално училище, отиваш на логопед, в смисъл лого и петица, нали? След Да, него. това е групата логопед също. Да, и Григовор и Мистер Фриск. Не, в случая това е нещо като школа за ученици след 7-ми клас, нали? И да Да. ги обучава да влизат в... да. Явка. Затова, дето казахте за Македония, бях качила точно в TikTok една песен Катерино Моме. Не Катерино Моме, чакай. Дето Слави Трифонов и беше Македонско правил... девойче, Не, чакай. Назад, Моме Калино. Ага. Извинявам се за объркването. И бяхме в Барселона и се бях снимала на една от забележителностите как пея назад, Моме Калино. Качваме в TikTok, тя гръмва, има 120 000 гледания. За мен да Колко имам... лайк? Да знам, Бая. сигурно 12-13 хиляди да е Бая. имало, защото той е Щом е малко... над 5%, значи окей. Да, и то няма как. Това ми е буквално най-гледаното Статистиката. клипче. И съответно, първо идват нали, българските коментари и в един момент почват да ми коментират някакви македонци. И ми се карат, защото аз съм написала пея българска народна песен, или къде си, нали, в Барселона. А тя А тя е тяхна и те почват да ми се така. карат. Bullshit. Ти, това не е българска песен, това е македонска песен. И така, знаеш, колко македонци ми се Лъжкиня! изредиха да ме хейтят, човек, че съм казала на песента българска. Исторически факт. Фейк, Преди да има фейк, държавата фейк, Македония, фейк. е направена тази песен, която е била част от българска територия. Да, и аз това след това го проучих. Чакай, бе, македонско девойче не е ли българско? Това е назад, Моме Калино. Назад Друга е. Моме Калино? Да. И не е българско. Не, бе, Българско е. българско. Българско е. Реално най-известната версия на тази песен е тогава на какво си- Слави Трифонов. Вие сте Да. слушали. Ясна е работата, но Да. тогава за какво са се дървили? Брат, Те за Ти всичко май не си казват, бил- че е ти май не тяхно. си разговарял с македонци във форуми, например. Аз мога да ти кажа, че... Да, Редица, бате. Бербатов е македонец. Не. Кой е македонец? Бербатов. Бербатов е Нали македонец пишат, от наше Благоевград. момче. От Благоевград, да. Чакай, Не, искам да ти кажа, брат, те македонците, брат, ти не знаеш, че в Македония, в центъра на Скопие, има една огромна статуя на Александър Македонски, който е грък, брат. Той не е има и на македонец. цар Има и на Самуил. цар Самуил, който е българин, просто нали тогава българското царство, столицата е говори ми кой от кой краде, а? То това мисля, че е ясно на всички, които гледат, нали, да, какво да, се случва. да. Между другото, Между другото, хора, ако не гледат македонки, вижте сега да Македонки, само. Следващия да. епизод ще се извиняват. С очаквания към мене. Аз много обичам всякакви момичета и Той не жени. Варненки и дискриминира, не е македонки расист. основно. Така че Не е ако сте расист. македонки, нямам нищо против вас. Елате към мен отново ви казвам. Така че да, продължавам. А те всички македонци, Аз защото ще само- изредят това видео да го гледат, Да. да го реплейват, че те харесат, че те Ще го го намерят. го промотираме в Македония. Трябва да го пусна в македонски сервер в Дискорд и гледай какво става. Значи хора, ако гледате много македонски коментари, най-вероятно Явката е виновен за това. Хора, като казахме цар Самуил, значи преди 3-4 седмици вече ми случи най-нелепото нещо. Откъде ми дойде това в мозъка?
Нали, стотици слепи с едно око един са им оставили. Така. 1000 мисля, че... Не, 100, да. Свършвам надпис. Взел съм си фреш портокал. Голям. Да, фреш портокал 500. А, така. 2 дена ми стои в раницата в мръсната жега, като беше при 3-4. Киснато, брат. Отварям го. Бутилката гърми. Да. Кафачката фърка някъде от звуковата вълна и пръска ретината на две места. Але, бе. И една седмица не виждам нищо. От звуковата вълна. Звуковата въздушната вълна. Слушайте Вземи, цялата история. И тръгвам аз с Бела, с приятелката ми, към различни спешни. Значи първо отиваме в една болница, махнали спешното. После отиваме в Пирогов, хора. В Пирогов няма ли очен лекар? Само в Исул в цяла София има очен. Отиваме там. Влизам аз така. Некъв недък. И тя пък си е забрала лещите. Капитан тя е Кук. с супер много диоптри. И тогава се сетих за това цар Самуил. Аз ходя и така, тя ходи без две очи, аз седна. Бяхме буквално като Самуил и войници. Отиваме, влизаме в спешното. По В интуиция. Исул. Така. Това е. И той само му вижда това на рецептата. Вика. Аз знам за какво си. Вика, за очен лекар. Дали, бе, дали? Аре, брат, наистина. Да. Вика, да. Той, как съм се научил да ги познавам? Ти си гений. На брат. това ги учат хората в медицинския. Давам му личната карта, ме запиши, качвам се горе. Гледам му докторката. Отваря отата. И ти май си за мене. Какво стана? Викам ми тук пръст един сок. Сядай на стола. Викам, добре, сядам. Сега ще сложа едни капки. Нагоре гледай. Нагоре гледай! Добре. Ба, това са Гледам, хора, дето са на държавна заплата. Смисъл. Гледам нагоре, брат. Тя вика, не си затваря око. Викам, добре, не знам какво е това. Не ми го, аз не виждам. Как да знам дали си затварям око? Тя ми вика, добре, айде. Това ще ми го слагаме едни капки. Пак нагоре втори капки ще слагаме. Слагаме втори капки. Викам, добре, айде сега, какво стана? Викам, просто са един сок портокал тук и нали от звуковата вълна. Капачката. Викам, не, капачката има друго от звуков вълна. Ага, ела на машината. Викам, добре, сега. Напред гледай. Добре, зато и не виждаш, ти е пръсната ретината. Нагоре гледай. Да си жив и здрав. И тук ти е пръснат. Добре, надолу И как гледай. се оправя това, като ти е пръсната сега ще ти ретината? кажа. Там е баба. И вика, надолу нищо няма. Добре, връщай се на стола. Нагоре гледай. Слагам ти сега едни капки, слагам ти един гел. Така, какво се случи? Викам, как? Нали ви казах 2 пъти вече. Това като в полицията, брат. От звуковата вълна и ми се първи. Тя, капачката. Викам, не капачката. От звука пръсна и са ретината, както ви казвам. Ама то, реално, Тя- тебе те е пръснал сока според мен. Не. Как звуковата вълна? Това не ти е тон колона са буфа Абе и 1000 сока вата и от всичко, голф, ма че как какво няма става, виждам брат? една седмица от сока, брат. И от сока, и от вълната, от напрежението, брат, тото удря. То знаеш как гръмна. Какво напрежение? Хора на 4 метра от мен им заглъхнаха ушите, бе, брат. Не знам майка. как се случи. Аз за първи Между път другото, виждам. ти в момента Значи не- даваш много добри идеи за фенове на ЦСКА и Левски на помачовете. Утре е дербито, отивам. Хора, секунда, извиняйте сега, че ще намеся. Значи гледаш утре ЦСКА Левски, всички с портокалови бутилки на по една седмица и ги Утре отлагат. съм с фреша, тук. Да ме чакате, Така, само лес. Така. И тя ме записва. И ми вика, добре, сега всичко е окей, нали, тук пръсна царет, но да не съм си виждаш, ще си сложиш капките и гела, както ти ги сложих аз. Така, ма, извиняйте много, аз не виждам. Не знам как сте ми ги сложили. Не спирам. Тя ми пръскаш, слагаш се една капка и гела си го слагаш между долния клепач и окото. Викам, добре, слизаме с приятелката ми долу. Аз се оставих с някакъв маняк да я гледаше така. Някакъв изтръпнал. Да, после разбрахме, че има проблем с очите и затова я гледам. И слизаме долу. Значи, ако бяхте рецепциониста, щяхте да разберете по-бързо, че имам проблем с очите, според мен. Бяхме Да, не си била тренирани. рецепционистка, бе. Аз съм била, да. Тя е била Как да не рецепционистка. съм? Между другото, ако някой иска да ходи в София и не от София, хотел Драгалевци, линкче в описанието. Па хотел, Драгалевци. Опа. не. Па хотел, Па хотел, Между Драгалевци. другото, Опа. май вече не е спано. Хотел Драгалевци. Най-доброто линкче място. в описанието. И клуб милиардер също. Ти Ето, най-кос това имаш не тук, съществува. Сега ще го дам. Да, хотел Драгалевци, ако искате да идете в София, линкче в описанието или ми пишете налично, мога да ви измислим оферта. Много хубава реклама. Между другото, ти кажа, че твоята приятелка е била с много голям диоптър. Колко е диоптър или не знаеш? Айде, тест. Тест. Тест А. 3,75 на едното око. Така. И 4 на другото, ама той и падна напоследък. Така че не мога да ти кажа. в момента. Значи ние сме с нея сродни души, защото на мен ми е 3,75, 3,25 и е много жестока болка, ти нищо не виждаш, особено като се събудиш и ти си като... Нищо не виждаш. Картица. Нищо, Наистина, да, така. като картичка си. Бачка. И е, Просто значи дърпаш, брат. просто го чакаш, да.
И е много забавно, когато ти падне Няма лещата да в най-неподходящия момент. И ми се е случвало, между другото, докато пея и съм on stage, Чакай, да ми падне леща. Чакай. И е много забавно. Стой са. Искам да ми кажеш сега, ако ти махнем Да, лещите. да. Да. Това значи. Ще брат. гледаме така. Ей така. Не. Не. Какво? И теоретично Янко е до нас. Така. Янко е приятеля ми. Да. За контекст. И до тук спирам. И какво до тук спираш сега Да, по-добре спича някаква тотална простотия. Просто ще кажеш да пак. Какво че ще объркам, няма да позная, че е той или какво Пако. ще да Не, кажеш? никакъв шанс, нямам нищо. Не, такова. нищо никакъв. Така звучиш. Имам предвид, че няма виждаш. Така. Брат, мъкне. Да, Аз нека бех ти спрем казал да- да Не, мъкнеш. аз искам да чуя обаче. Моля, Не, моля. това зад кадъра може Престани да да се... си вземаш функциите, брат, ето да кажа. Не. Не, бе, просто. Той мисли, че достатъчно каза, всички го разбрахме. Ай, стига Да. с спичала. Ти. Не, бе, просто може маската така да види Янко, да види Манко. Явор. Стига, А няма хуя как, ми да си, Янко, нали? няма как да си объркаш гаджето, И всичко човек. изглежда с... Абе, Няма как да си не объркаш разправяй гаджето, тия пък на мен. ти като застанеш по-близко заставаш и ти виждаш реално, като до тук няма как Е. да не видиш. Да. Ще И застане тогава с далече. отворени очи. Колко само? Ти много... Не, бе, баунс, За бе, втори баунс, път баунс. казвам, че ти е много Сега развито разбирате ли всичко е въображението. въпрос на ебавка в това предаване. В крайна сметка пиеме джанта. Пиеме За- джанта. А пиеме, това е най-важно. Пиеме, Да. пиеме. Да, Дайте бе. по-ново здраве. Айде, драги зрители. И вие време да се почерпите според мен, защото то е грехота да гледате подобен подкаст и да не пиете. Абсолютно това е подкаст за субстанции. В Смисъл, Не, че нещо, обаче ако го гледате този подкаст и не пиете, и сте трезвени като по-добре цяло, го бе. изключете. Да, по-добре може да се Не беше ли гледате. за изкуство, как за субстанции, бе? И сега изгонихте те са много половината тънко зрители. свързани, братле. Между Значи, другото, Не знам аз кое е общото. не знаеш. Не. Само- Значи, аз като човек, който не е човек на изкуството, ами само леко, Само Локи, леко. локи. Само късо. лоу-ки, ще кажа, че изкуството произлиза от субстанциите и субстанциите произлизат от изкуството. Да, наблюдавал съм. В смисъл, исторически погледнато, най-големите наркомани са... Исторически погледнато, Исторически погледнато, само ще най-големите... ти кажа, че Ван Гог маняк е пил абсент. Да, бе, то точно И по това. принцип, заради такива маняци като него, абсент се води като халюциген, а в същото време, аз съм човек, който е ходил в Прага и си е взимал истински абсент там с тихарина уга-буга. Но, реално там в Европа абсент е забранен заради тихарина, защото се води като халюциген. Тихарина не е халюциген. А. Той се е смятал за халюциген, понеже маняци като Ван Гог са изпивали 2 литра плюс концентрат за една вечер, а абсент е 70 плюс градуса. Смятай какво става, като изпиеш 70 плюс градуса 2 литра. Ти нещо халюцинираш, ми направо ще се изпратиш във Венера. Брат, И ако става искаш звездна да... нощ картината. Ако А, искаш не, да бе. свършиш с две уши, не го прави повече. Да. Еми, именно, да. Да. Не, но нейните колеги, Не. примерно, точно това, нали, за което казваш, защо е забранено, защото, нали, наркоманите винаги са съществували, винаги ще съществуват. Френските поети, по време на... Сега не знам точно в коя ера, ще излъжа. Да. Обаче 18 век, 19 век, точно по същия начин са пили абсент, ама яко и... Ма то нали, това си било като днешната Да. водка, брат. Все едно пиеш някаква... Не бе, както днешните, някаква житния, брат. както днешните рапъри, примерно в Америка, брат, дурсат лин, Xanax, перкусет, някакви такива неща. Чай нали? са. И си много генгста. Тук обаче. сме много comfortable от към лин. Не бе, брат, Значи вие няма... изкарахте всички артисти наркомани. Ами, Тука. значи, наскоро бях гледал едно клипче с Леонардо Ди Каприо, как е на някакъв спортен матч, сега не знам примерно какъв спорт е било точно, но Не бе, то не е свързано. пича е в... Просто идва едното с другото. Той Не е е, той е вярно по принцип това. американски футбол фед яко, така че дай вероятно. Най-вероятно Аз било протестирам Дари, срещу твоето Дари, твърдение. Известен артист ли си? Не, Отговорихме си на въпроса. obviously. Но, Отговорихме си на въпроса. ама стига сега, чакай Ама трябва да се малко. държиш като известен артист. Само Не се- станеш. Може само Чакай, да кажа за If you Леонардо Ди don't Каприо. pretend, you don't come, please. Чакай сега. Изкуството не е задължително да върви с наркотици. Или едното с другото. Не, абсолютно не е задължително. Не е задължително по никакъв обаче- начин. Обаче е много пряко свързано. По една в повечето тънка случаи. случайност, Не едното мисля. се съвпада с другото и изведнъж стават едно. Според мен е малко обратно, защото по-известните артисти, на тях наистина така им се получават нещата, че те Само ще в един кажа, че момент, по-известните артисти се търсят- стараят от дъното на душата си
да не показват какво правят. Да, но има и предвид, че те в един момент наистина търсят нещо по-различно, по-интересно. Те са на върха на славата, имат пари, имат слава, имат всичко и то с това вече идват наркотиците. Но не за всички, пак няма да ги слагаме. Не, точно заради това. Аз според мен, като актьор, примерно, много трудно да се храниш като човек, като постоянно правиш някакви смисъл, да си актьор е игра на психика. Ти си играеш с психиката си, ти трябва да докараш психиката си до някакви състояния. Трябва да се накараш да вярваш, че нещо, което не е пред тебе, е пред тебе. Да, и освен това, като станеш известен, ти имаш 26 представления в 30 дни в месеца. Това е постоянна натовареност. И трябва много бавно, много плавно да си го постигнал, да си постигнеш през много трудности да си минал до толкова си калил характера, че да нямаш нужда от това. Аз за това съм много благодарен, че примерно 4 пъти кандидатствах, в момента знам какво е да си отхвърля, знам какво е да трябва да бачкаш за това, знам, че нищо не е на готово и трябва да си много силен характер да се опазиш от това. Не, защото има го фактора, имам пари, искам да пробвам нещо различно, но не е то не е от до това. парите, брат. Не можеш да си запазиш характера и себе си не можеш да запазиш по едно време просто. Да. Добре, не е ли точно това да си артист на тебе, нали ти трябва нищо, за да можеш да влезеш в този образ? Тоест ти ако си актьор, на който му трябва субстанция... Дали ти трябва нещо да влезеш в тази роля, въпросът е дали тази субстанция ще ти помогне да влезеш в тази роля. Значи, искам само да кажа, примерно пак намесвам рапа. Много често се получава известни рапъри, понеже пак съм запознат с жанра. Не, изчакай само да разкажа. Изчакай само да разкажа. Примерно те пробиват и в момента, в който пробиват, те са много тежко зависими към най-разнообразни наркотици и така нататък. В един момент... брат, не забравяй, че повечето рапъри, защото ти говориш за американски рапъри, нали така? Да. Не само. При Вирго се случи също. При Вирго се случи също, брат. Вирго, когато избухваше, той... Само ти кажа, че Вирго, когато избухваше, маняка беше тежко на трева. Не само тежко на трева, брат. Тежко на всичко. На бомбони, нали, някакви прахообразни. Всички знаем на какво е бил. Обаче, искам тук да отбележим, че Вирго направи страшно развитие с музиката си. Тоест, тези песни, които бяха, примерно, аз не съм им се кефила толкова много, колкото им се кефя в момента. Защото от към текстове, от към послания... Точно да кажа нещо, защото трябва да говоря нещо точно, което е свързано с това. Много рапъри пробиват, създават една база фенове, които са супер верни. В един момент тези рапъри, нали, chances are, че са наркомани. В един момент идва им малко повече акъла, стават по-известни, разбират всичкото влияние, което имат върху обществото, върху феновете си и така нататък. И се объръпват. Примерно как се случи и с Вирго. Вирго в момента е вегетарианец, будист, доколко не се лъжа. Веган. Не е веган, но както и да е. И... за Вирго. Това спрямо... Не, те просто усещат тяхната тежест над обществото. Аз точно това казах. И се случвало, понеже аз съм, да кажем, в някои фен бази доста тежко инволвнат и виждам как някои хора, и те са обикновено деца, тинейджъри, които са били много големи фенове на този артист. Артистът се объръпва, променя се чисто и просто като артист. Песните му се променят, самия му начин на маниер, характера, този забраза в интервюта и така нататък. И когато се объръпва, тези хора се обръщат срещу него. И се отдръпват. Ти нали знаеш, що това е така? Това е така, защото те реално... Релейтваш на това нещо. Те релейтват, защото те са някакви наркоманчета. Да. Някакви хора, които взимат някакви субстанции и те го виждат, че и той е като тях, обаче прави еди какво си, еди що си. И в този момент те си казват, и аз мога да съм като него, че той го прави това. Именно. Всички казват, искам стария Димчо, искам стария Вирго, искам стария Боро. Аз чакам деня... Криско, бата. Стария Криско. Аз чакам деня, в който ще искат стария Димов, разбираш ли? Димов като спре с балоните, между другото, той е спрял. Дали? Да. Ево на Димов, значи. Ето, това е дискусия, която ще обсъждаме следващия месец с човек, който ти говорих, че е приятел с Биляни, що очевидно, че е приятел с Димов. Ще го говорим с него. Добре, не е ли много по-готино, когато тези артисти решат да създават музика, която не е толкова провокативна, ами наистина има някакъв смисъл? Не. И така, драги зрители, продължаваме с малката пиш-пауза. Давайте. Реално е много по-готино, когато един изпълнител реши да си даде малко повече съдържание на песните. Тоест, сега аз ви давам пример с Вирго, защото той избухна с тия неща и пеше за трева и така нататък, но в момента песните му са изключително много по-съдържателни като текст и като цяло. Има много повече изпълнители, на които се дава светлина под прожекторите, които го правят това нещо. И това, примерно, Самолет, които избухнаха наскоро, които избухнаха точно с дълбоки готини текстове, човек. С Роби, аз много харесвам Роби. Не бъди маската, която на Iced Out я питаха какво ти е мечтаното участие в Екзе? И тя каза,
Мале молец! Не съм Не бъди този не човек. съм толкова, аз не съм обсесната с нито един изпълнител, но оценям, когато един изпълнител видно се опитва да вкара някаква музика в музиката. И това го правят те, и го правят много други български изпълнители. И мисля, че е добре да им се даде шараут, а не на тия, които пеят само за изневери, за наркотици и така нататък. Това е ясно, че го има, но е хубаво малко по-различни теми. Не, аз молец супер много ги уважавам, защото подобно на Вирго новите песни, нали, все пак гледаме на наркотиците като тема, като някакъв начин, това да им запълва ежедневието и да ги разсейва и така нататък. Те са... Това нещо за тях е религията. Това е нещо... Религия молец. Да, това е... Не, смисъл, те са много набожни. И това е нещо достойно, с което да си запълваш свободното време, за разлика от... Молец. Не с молец. Те да си запълват времето с религия. Ага. А ти какво Да. против имаш, молец? Не, виж, аз обожавам. Не обожавам молец. Слушам молец, но има един стереотип за хората, които са луди по молец, дето са... Как ти го обясна? Мъже и жени с мустаци. Това го има Да. във всяка фен база, брат. В смисъл, всяка фен база, която има една част, такива луди фенове, Да, бе, обаче винаги им се за гледа молец с... е много така, много се отчертават от останалата част от обществото. В смисъл, те са един много специфичен RPG, тип. Еми, така това наречени. е, ако някой ти каже така, ако си човек, който по принцип знае какво е кева, но не ходи на кева. Аз обичам арт каки, само да кажа. Добре. Опа. Добре. Всички арт каки са за мен. Окей, моите са варнанки. Но идеята ми е, че ако с две думи, това е стереотипа, който представи си, че знаеш какво е кева в София, нали? За хората, които не са от София, не знаят какво е кева. Ти си човек, който знае какво е кева и имаш някакъв Налагам стереотип за се. кева. Стереотипа за кева е молец. Да. Това е. Така е. Ами налагаме с това до стола на И те надпис, са- аз го знам. Да. Причини. И това са тип хора, дето Мгм. е така, слушат молец и чувстват супер арт, ама реално погледнато никакви ги нема. Въобще не са арт. 100% има такива хора, Ама обаче... само се правят, което реално супер много дразни обществото, които реално се интересуват от някакво изкуство и реално които са навътре с това цялото нещо. И това са някакво псевдопедали, да. я знам. Добре, аз ти казвам като човек, който обожава да чете поезия, обожава да пише поезия, обожава да И слуша слуша молец. много различни. Да. Аз оценям молец Така ли за това, изглежда? че се опитват да вкарат нещо различно. Защото в крайна сметка наистина текстовете са малко по-поетични, малко Не, бе, по-такива те са теми поетични, вкарват. обаче тяхната аудитория е прекалено псевдо. В смисъл, те са хора, дето си казали, аз ще слушам молец, защото искам да съм човек на Арт. изкуството, ама в същото време аз не съм човек на изкуството, просто искам да се правя на такъв. Сещаш се? Да, Let разбирам people be, какво имаш bro. Let предвид. people be. Аз бих Не, бе, казал, аз нямаш против. don't be haters. Да, Нека не да. бъдем Добре, хейтери. контра- Just- контраргумент. Не, Представи Не, в момента си- си хейтър, не, брат. не в съм момента си хейтър. Нямаш против хората, които са арт. Аз съм човек, ето наистина се интересуват от изкуство и така нататък. Имам против хората, които претендират, че са хора, които се интересуват от изкуство. В случая, те, които те дете се водят, че харесват молец един вид, Да. но в същото време те нищо не разбират. Те нищо не разбират, те са просто един шибани фейкове, да я знам. Добре, замислил ли малко си, че- контраргумент да, искам давай. тук да ти дам. Представи си, до сега говорихме някакъв екс-изпълнител, който пее само за наркотици, за секс, за изневери и така нататък. Нещо стана пак с камерата. Да, най-вероятно е паднал батерията. Отново ще взема. Добре. Това няма да се реже. Официално го заявявам, че това няма да се Ето реже. така. Този Падна подкаст, батерията. това ще го Да, видим. да. Това ще говориш, защото сме реал, защото ние не сме фейкове. Е това, за което говорихме. Не сме хора, които слушат молеци, се правят на големи Чакай изкуствопознаши. сега, стига, Нищо, не да, не пък прави ще такива нахейтят Ще нахейтят генерализации. феновете Просто на почне молец, да брат. гледате. Те не са малко. Не. Просто повече няма да гледате живобегите от Close-Up. Това е. Стига глупости. Представи Дейте. си някой изпълнител, който Да. който пее само за глупости. И в такъв случай неговата фен база от, примерно, по-подрастващи, които си изграждат в този момент някакви образи, които да следват. И те си казват, окей, те сега тия изпълнители са бадас наркомани и аз искам да бъда такъв. По-добре ли е в Мога този да дам случай те пример да слушат даже. този хикс Мога- изпълнител, мога ли само да- колкото молец? Какво Хората на правят? Молец, 90% от тях са травомани. Има го Ама- също, но искам само да кажа точно това, Да. за което ти спомена, как Future, предполагам всички го знаем,
Скоро Да. пусна даже 2 нови албума. Слушай ги, А, да. Beach Please, елата на ивента, много е як в Румъния, 10 до 14. Future няма да е там, ама както и да е. Да. А, Така ли? Не, няма да е там. няма Травис Скот и Нищо, Playboy пак елате, Carter пак елате, ние са ще най-големи. там ще се запознаем, фен среща правиме. Официално В Румъния. Йо, Румъния, на втори Юля. Не, муквай. Официално обявявам, че от 10 до кога е? Не знам, 5 дена. До 15. До трябва да е. 15 юли в Румъния. В Румъния на Beach Please фестивала ще сме всички там и ако искате да си направите фен среща с нас, сте добре ще да дойдете. Да, аз ще съм в надпис тогава. Той ще е в надпис. И аз само да кажа за Future, това, И което... умреш с нас. Да, и аз съм там и само това, което трябва да казвам, примерно Juice WRLD, Future също, Най-големия. Future направи един collaboration албум с един друг артист, рапър Juice WRLD, който адски много проби 2018. И после се оказва, че Juice WRLD как става наркоман. От малък, слушайки Future, той почва да пие кодеин, което нали сега няма да обяснявам в детайли какво е, но момчето в гимназията почва да взема тежки наркотици, опиати и човека в върха на кариерата си, той беше за 1-2 години суперзвезда. Той наистина стана суперзвезда Да. и почина В пика си. в пика си, да, точно заради 20 6 януари. декември, 6 декември. Точно заради наркотици Декември, и може. когато те са се срещнали с Future да правят този колаборатив албум, двамата, той му е казал, ти беше мой inspiration, за да почна да пия Lean. И Future после разказва интервю как нали, това нещо реално го хитва и казва, нали, представям си, щом той е мислил по този начин, колко много хора, малки деца, примерно Реално ги подрастващи, инфлуенснал. ги е инфлуенснал. Да. И това, нали, смисъл, призив към всички артисти, пеете това, което ви е на душа, но имайте предвид, че имате много голяма социална отговорност към обществото. Брат, това е неизбежно. Неизбежно е, да, но просто трябва да се отбележи според Ти, мен. нали Важно знаеш, е. че и нашия подкаст също има същия инфлуенс? Еми, до някаква степен да. Не до някаква степен, брат. В смисъл, ние в момента сме на втори епизод, окей, никой не ни гледа. В смисъл, наясно сме с това, не сме някакви delusional. Обаче представи си, че след 4 месеца, нали, предполагам, Господ дал, Господ взел, реално ще имаме някаква аудитория, дето ще ни гледа. И ние ще инфлуенсваме. И ние, начинът по който ние живееме, реално ние го обясняваме на този подкаст. Но хората, които го слушат, ако особено са някакви подрастващи, тип 14 до 18 годишни, те ще ни гледат и ще си кажат, еха, това е живота, ние трябва да правим така. Да, ама не баш. В смисъл, всеки трябва да... Не, да, съгласен съм, но към децата, примерно подрастващите, които потенциално ще ни гледат, мислете с главите си и вземайте адекватни решения. Да, бе, ама Тук какво значи адекватни решения? Взимаме адекватни Да, решения. но именно... Ти на 14, на 15 ти няма как да взимаш толкова адекватни решения, но... Виж. Не става дума за годините. Ние в нашите глави, да кажем, взимаме адекватни решения. Реално в момента това, което... Не. Спокойно хора, аз за това съм тук. Като давате лош пример да го правя. Да, надпис. Добре. Така, мисля, че този подкаст вече продукцията ни ограничава от към време, така че е време да го закрием с една много оригинална стендъп комеди шега от нашия добър... Да, пропуснахме да кажем, че... Да, бил съм в комеди клуба, занимавал съм се, но сега точно при подкаста осъзнах, че аз не помня цяла своя шега. Добре, брат, разкажи нещо на импровизация. Нещо, на което това е да мога да имитирам някакви известни хора, брат. Виж сега, Искаш ли това да се случи? Искам сега да погледнеш към тази камера там. Здравейте. Искам да погледнеш към тази камера там и да се почувстваш и да разкажеш всичко това, което почувстваш. Добре, искам само... Вие ще ми казвате някакви известни хора, които да правя. Не, искам да кажеш някоя шега, дето... Той си настоява на шегата обаче. Той си настоява на импровизирано, братле. Защото понеже той участва в стендъп комеди, така не го казахме, след тази, сигурно ще има втори епизод с него, няма значение. Достатъчно интересен гост, малко така обида Дария, ама... Не помня цяло, брат, и то ще се изгуби целият билдъп към Добре, брат. пънчовете. Разкажи нещо за Бойко Борисов. Като Бойко Борисов. Ама Бойко Борисов е малко изтъркан. Да, Бойко Борисов е малко Може изтъркан би- освен ако не направиш перфектно. Давай. Добре, ти коя имперсонация можеш да Брат, направиш най-добре? това, според което теб? Знаете ли кой е Киро Брейка? Да, Всички давай. мислят, че Айде, знаем давай. Знаете ли кой? Значи go. Бойко, Захари и Сашо Кадиев, Ебал ако си знаете го кой е. останете, давай Киро Брейка, братле. Киро Брейка Давай. искате. Гледай към камерата, И- почувствай се, ти си актьор в момента, надпис, снимате за предаване, това ти е И до Това микрофона. ти е И до микрофона. човека, който трябва да имитираш. Понеже почнахме темата за младите,
Проебахте са всичките, бе! Проебахте са всичките до един, бе! Нека ти едно време, момиченцето, да го вземеш, да правите секс вкъщи, бе! Не, бе! Нищо общо няма в момента, бе! Ви го фащате, друсате, в момента е съвсем друго поколение. Аз може да пуша цяла кутия, правят ми забележки тук и гледам, пуша цяла кутия. Мама я прави 50 лице, и 50 набирания. И така нататък. Добре. И кур за киробрейка. Обичаме килобрейка. Не го обичам. И сега, драги зрители, това беше от нас за днес. Надяваме се да ви е харесало. Follow, subscribe, Лайк, всичко. всичко. Сетите човек. Всичко, инстаграмите в Много описанието. любов искате, за тия момчета. TikTok сте в пуснем описанието. и някакъв, да я знам, Да. фенпейдж, OnlyFans, може към него се абонирате, да я знам. Но Ако идеята сте е- македонка, специално пишете на явката. Явката ще оставя автограф на всяка една мацка на циците или Ако на сте газа. фен Само на стига да пожелаете. слукаристика, Смучка плюс цица. Смут. на Две в залата едно. всички също Няма изпият значение. по едно. Та, драги зрители, надяваме се да ви е харесало това предаване и до Лека следващата вечер, седмица. отивайте да купонясвате. До следващата Абсолютно. седмица. До следващата Айде. седмица. Айде. Чао. Айде.